ЦСКА срещу Ботев, втора серия от трилогията. Реванш в турнира за Купата на България, полуфинал 3 на 2 за Ботев, първия матч, страшен екшен, страшни драми на Коматево, претенции, оспорвания, дуспи, изобщо. Матчът бе истински полуфинал. Очаквам вторият, този в сряда от 19 на Българска армия, да бъде почти идентичен, почти същия. Очакват се доста пълни трибуни. ЦСКА, след като не можа преди няколко дни да бие Левски, според мен изцяло се насочва към план Б, който става основен, а именно завоюване на трофея в турнира за Купата на България. Ботев има преднина от един гол, ЦСКА обаче има преднина от втори матч пред собствена публика. Така че очаквам двата отбора да не се дебнат, преследват да се втурнат от самото начало. ЦСКА ще търси ранен гол. В този случай Ботев ще трябва да отвръща, така че наистина динамиката може би ще съответства на истински полуфинален реванш. Поради тази причина предлагам над 2 гола и половина. Коефициентът е около 1,85. Мисля, че доста разумно и нищо чудно да се случи, като очаквам размяна на голове и в двете врати. ЦСКА Ботев, полуфинал реванш турнира за купата, над 2 гола и половина с 1,85 коефициент. Нека да го опитаме.